Перфектно, ти ми интрото. Свърши ми работа. Мислех са какви глупости да правя така да танцувам, аз съм ятел на стола. Просто се ригна и ми направи интрото. Сега ще пусне хубава музика. Идеи. Не, ще ме правят над идеи. И тук ме почна да танцувам. Чакай, ще го променя. Като направиш го и рейп на кома. Не, сега. Сега ще правим нещо много по-важно. Днес, той е ден. Да. Именно. Точно там! Да. Точно там! Аха! 1, 2, 3. Тъй, сега съм започнал. Днес ще докажем, че е българският набиращ популярност YouTube. Е сигурно най-глупавия. Топ 10 шокиращи истории, случили се под моста в Оряхово. Идваме на набиращи популярност. Първите 6 естествено, че са песни. Топ 5 убийствени истории в село Черпан. Първата Галин и Лидия, после Ицо Хазарта, след естествено Азис, featuring Азис Груп. Що е след тази песен? Не, къде го пълни? Много хубаво вида. Текстът е сватба ни чака, запетайка сирени. Любимия ми текст. Обичам да се сня, да се велик, няма погнал. Тъй продължаваме надолу. Скандалията на Асколев, след той Михаел, Алекса и Вади и момчето, след той Годжи, Гацо, Бацев, Сашо, Роман. Първите 7 неща са песни. Осмото, готов ли си осмото? Осмото е топ 10 неща, които не можеш да направиш. Топ 10 неща, които не можеш да направиш от Айде. БГ. Ако аз мога да направя нещо, което те не могат да направят, аз заслужавам да съм набираш популярност в YouTube, който съгласен да дигне ръка. Само моето мнение важи, тъй че... Здравейте! Аз съм Кристияна. Аз съм Ивайло. А ние сме Айде БГ. Много пъти сме чували, че няма невъзможни неща. Да, ама не точно. Както ще видите в нашата класация. Топ 10 неща, които е невъзможно да направиш. Тъй, чай. Първото нещо, да си мръднеш безименния. Мога ли аз, Николай Найденов? Започваме с нещо, което искаме да опитате точно сега с нас. Добре. Положете ръката си на масата или на каквато и да било друга повърхност. Сега сгънете средния си пръст и допрете плътно до масата. Уверете се, че е плътно допрян. Сега вдигнете палеца. Ето е! Брат, тъпи ли сте? Вие май сте някакви малумници. Ето. Идиот. Чай, добре, ще пробвам. Палеца мога. Да. Котето мога. Безименния? Не мога да го дигна всъщност. Горе-долу. Да, всъщност можеш. Обаче... Обаче боле. Боли? Да, в смисъл боли ма средния, защото го натискам надолу. Ами съжалявам, ние заслужаваме да сме на тренинг. Айде, моля са, мошенници. Добре, виж, аз съм добър човек, разумен и милостив. Милостив съм като нашия... Ще кажа нещо религиозно, май няма. Тъй, че ще дам още един шанс да кажем да... Ей, тука. Тъй. Толкова нашумяло и популярно е, че не е възможно човек да лапне и преглътне цяла лъжица пълна с канела. Ама цяла, не половинка или малко сложно, а пълна догоре лъжица. Ама не пълна лъжица догоре! Това е единственият експеримент, който ви молим да не опитвате при каквито и да е обстоятелства. Имаме канела, брат. Брат, той сме го правили преди 5 години. Има даже клип в YouTube. А защо е толкова опасно и защо не може да се преглътне? Канелата се добива от кората на канеленото дърво. Тя се обвелва, изсушава се и след това се стрива, докато се получи финен прах. Но погълната самостоятелно може да те убие. Причината за това е, че канелата не се разтваря в устата и смуква всяка влага и слюнка, която се намира вътре.
Това може да доведе до силно кашляне, в моя случай кашляне с повръщане, а в някои случаи и до задушаване. Нямаме канела, но ако искате с Николай да издем 6 кила канела, там да харесен този клип. На 30 милиона харесвания ще издем 6 кила канела. Вземе надолу. Следващия клип е отново топ 10 класация, значи досягаме 7 песни и 2 топ 10 класации. Перфектно. Много хубав набираш популярност. Топ 10 теории за живота след смъртта, запетайка, които ще ви стреснат от The Clashers. Не да става пълна глупост, няма да пускаме този клип. Що? Искаш да чуеш теории за смъртта, които ще те стреснат? Да. Една. Номер 10. О, си ти какво правиш, брат? О, си ти! Защо с такъв е? Майко! Няма гледаме, брат. О, си ти как ма стресна. След изследват още 2 песни. На Дара и на Иво и Румен Борилов. Иви. Иви, не Иво. Жена е Иви. След това им конат моята история, което също ще може първия, да, той е първият клип, който не е топ 10 класация или песен. В смисъл, ако продължаваме надолу, няма да видите почти нищо друго, освен песни 5 вида ученици. и 5 вида ученици, 5 вида ученици. Не казвам, че тези клипове са лоши и всеки може да прави каквито си клипове поиска. Ако искаш да направиш този клип, топ 50 любопитни факта за Бразилия, направи топ 50 любопитни факта за Бразилия. Просто казвам, че е скучно. Добре, да кажем, че в набираш популярност няма кой знае колко интересни неща. Но знаеш къде може да има? В нашия канал. В нашия ли? Кога става нашия канал? Има пред нашите. Не. В набираш популярност игри, гейминг. Защото ние сме тургеймъри, нали? Геймъри Юнайт. Айде, брат! Как? Етене! Да! Power Rangers! Ама какви Power Rangers? Mystic Force. Те какви бяха? Унес, брат, дето всички сме играли. Какви бяха... Чай, сега той не е за Power Rangers. Виж, първо е... The Clashers, обаче гейминг, Brawl Stars. Първата игра е за телефон. Така. Сега имам чувство, че фенове на хората, на които се подигравам, не се подигравам, просто ми е странно какви неща се предпочита да се гледа в български YouTube. И че всъщност на първо място е игра за мобилен телефон и и за това коментирам. Иначе клипа може да е адски интересен. Всъщност искам всеки, който гледа този клип да отиде веднага в The Clashers Gaming и да изгледа клипа. Тъде, съжалявам за това рандом кът. Батерията на телефона ми решава. Че тогава за го обърнете, като ще прави глупости, поне да се вижда. Просто батерията на телефона ми реши да отиде от 15 до 0 за около 20 секунди. И аз нямаш какво да направя. И е така, всеки, който има телефон, който ползва по-дълго време, какво се възанимавам. Там е Николай, който трябва да изми мивката, защото вчера правихме спагети, е пълна мизерия. Дай ще ви покажа, защото обичам да се опакваме без това. Поне да има за какво да се опаквам. Е го Николай, той го пак. И ето е мизерията в мивката. What the fuck? Ще нарича стрикнат за sexual content. Та, сега може би си мислите, че аз ще продължа клипа. However, няма. Аха! Защото тук е... Няма какво повече да сложим. Да, няма кацалка повече да сложим. И да се презащитя. Този клип не насочва хейт към никой, не мразя никой от контент креаторите, които коментирам. Не искам хора да ми казват, че те са по-добри ютубъри от мене. Знам, на трендинг са имат много повече гледания, не е нужно да ми го натръвате в лицето. Друго много важно, което се случва, е, че вече тубите, нали знаете, моята прекрасна армия от туби, има вожд, лидер. Сега ще го покажа. Ето го там. Вожда на тубите. И искам тук да сложим, делам 4-5 такви пилара.
до тавана от туби. Да. Да стане... Върху единия ще има кола. Примерно, да. Не, ти ще карс и... Те няма смат. Тъй. Знам, че няма смат. Ама по-стар може би ще свани. Знам, че винаги ви говоря... Знам, че винаги говоря за армията от туби, но никога не съм ви споменавал, споменавал съм, но никога не съм казвал за катуна от турби. Те са тук рефиджитата. Опитват се да избягат. Тук през процепа. Е добре да направим нещо за тях. Заклещени сме. Да, заклещени сме в вечно страдание и мъка. Бе, майка ти. Та, мисля, че това беше достатъчно за клипа. Ако ви е харесал клипа, пийте вода. Той ми е мотото. Той е новата ми мантра. Ще се видим след 2 дена или след ден и половина, зависи колко го гледа. Може да се видим всъщност и след няколко секунди, ако някой гледа след седмица. Аз вече съм качил 2 клипа, примерно. Всеки се решава. Боже Господи, аз съм идиот. Чао!